Здравейте отново! Това е второто видео, което правя днес от серията видеа по маршрута от село Тъжа към хижа Тъжа. Първото видео може да видите на Facebook страницата ми или на моя сайт yourpotential.net, но това не е най-важното в случая. Тук искам да ви покажа вероятно най-красивото място от този маршрут, защото до самата хижа все още не съм стигал, но това е Кадимлийското праскало и за мен е едно изключително красиво място. Ето сега ще ви покажа цялото място. Ето го и самия път. Рекичката, която слиза от водопада, и ето го и самия водопад. За мен България е пълна с много такива места. Моят призив е: посетете ги. Казвайки това, съм наясно, че има тази възможност да посещават такива места, защото все пак се изисква някаква физическа подготовка. Но ако имате такава възможност, посетете ги, няма да съжалявате. За всички останали остава да се утешите с това видео. Не е същото като да го посетите на място, но все пак е нещо. Ако имате желание да започнете да посещавате такива места, да спортувате в планината или не знам, просто да се разходите, за да разпуснете, може да се свържете с мен, за да ви дам насоки. Не е нищо кой знае какво, не е сложно. Сега мога да ви покажа най-базовите неща. Хубаво е да имате щеки, удобна раница, бутилка с вода. Хубаво е да е литър и половина, зависи на какво място отивате, дали има къде да си налиете и колко вода пиете като цяло. Аз съм си взел и термос с чай също така. Дрехите и обувките също са много важни. Аз днес до грешка тръгнах с ето тези дънки. Да, еластични са, но компромисен вариант. Изобщо не го препоръчвам. Също много важно е с какви обувки ще сте. Аз съм с туристически. Тук всичко е наред. И горещо препоръчвам, тръгвайки в планината, да си правите планинска застраховка. Това е за сега от мен. Оставям ви с още малко гледка от Кадимлийското праскало. Ще се видим след малко.